от ваше име казвам добър ден на Андрей Райчев. Здравейте, здравейте. Добре дошли в нашето добре предаване. Радвам се да ви видя при нас в този следобеден час. Един зимен ден, ниски температури, но градуса на общественото така напрежение е доста висок. Най-напред обаче искам да представим вашата книга «Съвместен труд» с Александър Андреев «Време и всичко». Какво всичко казахте за времето в нея? Това е шеговито заглавие. Разбира се, да. Тъй като това е голям разказ. Да. Големите разкази са забранени в нашия свят. Защо? Просто защото през 18-19 и началото на 20 век се натрупват огромни количества големи разкази и те ме донасят на човечеството нищо особено хубаво. Да. Има комунистическия голям разказ, има фашистския голям разказ, има авангардистския голям разказ, има големи разкази на либералите и всичко това от края на студената война е просто забранено. Значи, за да си, ти хиляда пъти с по-вероятно ще те видят да правиш изследване на влиянието на месарските магазини върху проститутките в град Лима, Перу. Да. И това е социологическо типично такова някакво. Отколкото да кажеш, аз мисля, че историята се движи, защото и така, каквото и да кажеш след това. Да. Ето това нарушава тази забрана. И експериментален, или наш с Сашо Андреев, опит за голям разказ. Да, защото вие казвате, че ние сме нация на провалящите се дългосрочни планове. Това е моите, в случая, моя хипотеза. Да. Аз смятам, че българина нито е завислив, нито е с ниско самочувствие, като непрекъснато му... Това разказвам подробно в книгата, да, но мога да ви го скицирам. Разбира се, да. Той просто има много дълъг план. Българина бива натоварен с 20 годишен план, като дете още, и отклонението от този план се смята за провал. По тази причина, и по още една, разбира се, а именно, че не може да съставите в съвременния свят 20 годишен план, който да не се провали. Това не е възможно. Значи, този свят не предполага 20 годишни планове. Максимум 2-3. Да. Следователно, повечето от нас изживяват тежко, се изживяват тежкото провалени хора без да са. За сметка на това обаче имаш чувство, че другите си изпълняват плана. И се образуват това, като ние мислим за своя зависливост, но не е. Ние не сме зависливи хора. Ние сме хора с много дълъг план. И това е, може би, централният наш дефект. Национален. Вмъквам нещо от днешния ден, като казахте това. Бойко Борисов в УНСС казва, че Балканите ще заместят Великобритания в Европейския съюз, защото ние сме работливи, красиви, имаме хубава природа и така нататък. Добре. Добре звучи. Няма да могат да заместят Великобритания, защото Великобритания е страната, която е измислила да ги изредели футбола, електричеството, демокрацията. Локомотива. Много неща, да. И така тук на Балканите не сме измислили чак толкова неща. Впрочем, измислили сме преди 2000 години, за които се разказва в тази книга. Добре, как може тогава да се промени обществото, според вас? В тази книга за това се разказва. Там е цялата работа, че ние сме свикнали да мислим... Аз за това ви задавам въпроси, свързани с нея, за да провокирам нашите зрители да я прочитат, защото в рамките на едно интервю не може да се каже. Тук се е случило следното. Нещо, което трябва да осъзнаем, да разберем и да престанем да нервничаме по въпроса. Да. Тъй като промяната дали е добра или лоша не коментирам, но е необратима. Единицата на развитие през 20 век е нацията. Сега изобщо не е. Няма никакъв начин да организирате нещо ново в рамките на нация. Само в рамките на район, на регион. Да. Тоест, може да стане промяна в Европа. Няма никакъв вариант да стане промяна в Австрия или в България. Да дори в Германия. Може да стане промяна в Южна Америка. Да. Но не и в Боливия, Перу и Еквадор. Образува се много особена, неиерархична мрежова ситуация. Тя подробно се дискутира в книгата. И ние трябва да мислим за геополитиката и за политиката въобще по нов начин. Вариант, при който, както е било по-рано, дай ние да направим едикво си, няма. Да. Невъзможно е. А то личи и по парите. Каква е парична политика да води България на фона на еврото? Дали да влеземе в еврозоната? Кога? Как да това го направим? Да. Значи, изборът ти е към кой регион се присъединяваш, а не какво да правиш. Добре, но много се говори сега, например, за, както и вие отбелязвате във вашата книга, за властта и за собствеността. Това е 28 години, само за това говорим. Напротив, главният упрек към прехода, който правим с Александър, е, че прехода се състоя под фалшиво знаме. Под флага на ценности, под флага на
фалшиви дилеми, комунизъм, антикомунизъм и така нататък, а не беше от самото начало сериозно обсъден въпроса за властта и собствеността. Да. Това, като ни се вижда като лицемерен Запад в момента, 50% от българите ще ви кажат Запад е лицемерен и така нататък, всъщност е реакция на това. Ние не говорихме за собственост и власт. Ние смутено вместо власт говорихме за институции, някакви такива точно по-западно, а собствеността се разглеждаше като страничен ефект. А важното е промяната на ценностите, демокрацията, така, всички тия глупости, ме не купите. Те не са глупости, разбира се, но са илюзии. Повърхностните ефекти. Същността, дълбочинното, което се случи, е, че се преразпредели собствеността и се смени типа власт. И това не се обсъждаше изобщо. Да, но има нещо друго. Едно социологическо проучване напоследък показа, че ние като българи, като че ли искаме по-често да я караме по-старому. Не искаме да вървим не, малко напред. Не. Значи, защото комунистически период е табу. В да. Медиите, в всичко. Де, това е лош период, ние излизаме от него. Това беше задължително някакси. Да. Практически никой не може да стане без санкции да каже, ама не че го бият, а просто да. Консенсуираш общественото мнение, да каже, примерно, аз мисля, че Тодор Живков е прав и е готин човек. Де, това беше абсолютно забранено. Това се върна. Искам да, да кажа, това табу падна. И българите масово, по-скоро справедливо, отколкото несправедливо, смятат, че това не е ония сатанизиран и гаден период, който, както свикнахме да казвам, всичко е лошо, нищо няма. Нали, това подробно се разказва в книгата, между другото, не за самия социализъм, а за начина, по който ние го мислим социализма. Да. Какво реабилитира тази книга в нашия живот? Аз се надявам да е събитие. Аз се надявам да реабилитира, да провокира. Да. Това не е някакво възстановяване или нещо, а просто опит да се почне разговор по важните въпроси. Да. По най-важните въпроси. Все пак струва ми се, че провокира, как да ги нарека, интелектуалните разговори за всичко, което се случва около нас. Николай Михайлов смята това. Доктор да. Николай Михайлов, един от най-уважаваните, не просто най-уважавани български интелектуали да. С моите очи, смята, че тази книга, и това беше много важна за мен оценка. Апропо, тази книга е инициатива на Иван Кръстев, се учудите. Така ли? Даже той е написал и... Да. Иван Кръстев има, да. Да, Иван Кръстев написа и послеслов, да. След като ние по негова идея създадохме Сашо книгата, му казахме, извинявай, но ти си причината, дава и послеслов. И той написа, между другото, блестящо, много интересен. Но искам да кажа, че да. Смея да твърда, сега не е хубаво автор да говори за своите произведения, но смея да твърда, че това е важно нещо за умни хора. Иван Кръстев казва, че живеем в свят без защо. Така започва неговия така коментар за да, нещо. Да, и един вид, че тая книга да. Се опитва да отговори. Промени това обстоятелство. Добър ден! Добър ден! Искам да попитам вашия гост. На Запад критични икономисти казват, като спре това хвърляне на пари от западни държави, като Германия и т.н. за чужденци, ще спре този изкуствен икономически подем, който сега се наблюдава и тогава ще излезят старите проблеми пак наяве и нищо няма да е спечелено. Има резон в това, което казвате. Главният двигател на съвременния свят е, за съжаление, не производството, а потреблението. Динамиката, която виждаме, криза, нормализация, се дължи на потребителските ситуации. Значи, ще ви дам един пример. Между другото, добре го питате, защото в тази книга подробно разказвам за това. Ако помните, в Съединените щати бяха дали назаем на пари на хора, които не можеха да си плащат лихвите и стана известна криза, като загина Леман Браверс и световната криза. Изходът беше, те разбира се, не го предложиха в тази драстична форма, да разхвърлят пари с вертолети. Значи, това е ситуацията. Ние, нашите власти непрекъснато тук горе в голям мащаб, нали, мащаба Америка, мащаба Европа, ние непрекъснато разхвърляме пари. И това дава възможност за този ръст, който е малко виртуален. А ако това разпръсване спре, ако поискаме парите пак да бъдат злато, ще се случи толкова бърз и страшен колапс, колко даже не може да си представим. Малко в иллюзорен свят живее. Това много подробно разказвам. Добре, много е важно, това е полезно, че твой за всички колеги журналисти. Признавам се, не можах да я прегледам цялата, но тя се чете бавно. Защото човек трябва да мисли, когато прочете поне една страница. Надявам. Това е мое лично мнение, не ангажирам никого с него, но наистина това е една разходка, един исторически поглед върху почти целия преход и какво ни даде той.
На какво ни научи? Обаче ние на въпроса на какво ни научи този преход, не търсим отговор. Търсим. Търсим по цял ден. Ние обикновените хора не търсим. Вижте, значи сега говоря, че Европа не може да смеле африканците, арабите. Да. Тя не може да смеле и с европейците още. Не знам дали си давате сметка. Значи, понеже България, тук Борисов заслужава комплименти по хитър начин и изгодно за страната, така излиза от редичката и се подмазва. И някакси изведнъж станахме от лошото дете, доброто дете. Не знам дали забелязвате, тупат ни това, пари ще ни дават. Това е хубаво. За нас е хубаво и това е нашия начин със Съветски съюз да се оправяме. Между другото, с Русия се оправяме точно по тази схема. Те не се бунтуваха, на нас ни даваха много повече. Но, като оставим България, всички останали европейски страни са реален проблем. Те не са, ние не сме съединени. Европа, да не ми говоря за араби и за африканци. Тя не може, не е смляла още, не сме ставали единни източните и западните европейци и това се влушава. Даже централната част на Европа, знаете какво става с тия държави. И те си въобразяват, че като кажа, че Орбан е фашист, един вид наказват някого в Унгария. Те само дразнат някого в Унгария и само увеличават силата. Защото това е антиевропейска реакция. А причината е следната. Преходът беше илюзорен. Да. Първо, преди всичко, той беше разказан като щастлива история. Така той още не се разказа като бъдещо изпитание, не се разказа като шанс. То се разказа като щастлива история, като ето най-после руснаци са махнати, всичко свърши, почна хубавото. Вместо това хората загубиха своята собственост, озоваха се в непонятен свят и много лицемерен според тях. И тази реакция, какво да ви кажа, тази реакция не може да бъде премахната или сведена от това някакви медии да казват нещо. Тя е дълбочина човешка реакция. Добре, да ви задам няколко въпроса. Не разполагаме с много време. Аз смятам, че нашите зрители ще прочитат време и всичко. Да благодарим и на Жене 45 издателството, че... Великолепно издателство. Да, често ни гостува Божана Апостолова тук с нейни книги. Затова си позволявам и от ефира да й благодаря за това, че ни направи този подарък. Да. Няколко въпроса свързани с живота ни през последната седмица, който се оказа доста динамичен. Тоест искате от книгата да минем към вестник. Добре, разбира се, най-добре. Последния така парадокс в българския парламент, смяната на господин Главчев, за какво ви говори? Вашето мнение е доста интересно и винаги съм следил какво казвате и никога не съм се лъгал. Значи, първо, те са няколко фактора, тук трябва да се говоря. Това един е Нинова, другия е Борисов, третото е сами Главчев. Да. И неговата заместничка сега. Значи, Нинова пак обяви война, която гледаше безнадежна. И пак е спечели. И пак е спечели. Да. Значи, аз бях в няколко студия, не се изказвах по въпроса, но моите колеги като подразбиращо се казваха, разбира се, няма да мине никакви такива работи. Няма да мине вота. Да, това беше до сутринта на петъчния ден. Точно така. До 10 часа не знаеха и когато изведнъж стана, изведнъж оказа, че тя е отново прави същото, което беше с президента. Това. Да. Тя предложи някакъв пилот и всички казаха, айде, БСП отече. Както каза нашия зрител, Бойко Борисов предложи майка на нацията. Да не се връщаме тази история, но искам да кажа, тя за пореден път се хвърля в битка, която изглежда, че нищо няма стане, спечели. Следователно трябва да зададем защо е спечели, какво не сме виждали. А не сме виждали следното. Първо, когато един в Европейски парламент, председател на парламента изгони и вземе думата, ама не защото е излязъл гол на трибуната или защото говори цинизми, или, без да наруши, вземе думата на шефа на опозицията, това в Европа звучи чудовищно. Това звучи чудовищно. Ти не си никаква демокрация и нас, каквото ни подозират. Вие сте млада демокрация и не сте дума. Значи не можеш да изгониш шефа на опозицията и твърдиш, че има парламент. Значи той може да излезе, но да го гониш, ти означава, че ти не разбираш какво е парламент. Парламент е именно там, където народът е пратил две неща. Пратил своята власт и своята опозиция. Тя е негова опозиция, негови инструмент. Негови инструмент да ги дебне и да кажа, сега ти слизай и тия да се качат. Аз мисля, че това беше един театрален спектакъл, направен по-скоро глупост, отколкото добре принесли неща. Така, второто непромислено, значи европейската реакция не закъсня. Да. Те ни казаха, извинявайте, обаче, вие не председатели, вие въобще няма да влезе в вашия парламент, това не е парламент. Но това е дреболията. Голямото нещо, което Главчев проспа, не разбра и въобще явно не става за политика човека, с което не искам да кажа нещо лошо за него, но за политика не става, е
е това, че той му назначи на Борисов началник Марешки. Значи в момента, когато изгонваш Нинова... Той ли е вече златния пръст? Не, ме, то автомат. Без ДПС и БСП, за да се стои каквото и било заседание, освен ако предположиш, че всички твои ще бъдат абсолютно изрядни, дисциплинирани, никой няма се разболява, никой няма пътува в чужбина, всеки божи път Марешки ти разрешава да започне заседание. Да. При това самия Марешки отлично го съзна това и веднага излезе по друга причина, забележете. Той каза, ние докато БСП там правих нещо. Не докато казва, еди, Христов, професор, бъде в залата, така, ние няма да виждаме. С каква цел го направи? Направи го и се класира прекрасно. Сега чака обаждам Бойко Борисов да каже, моля се, Марешки, влез, ще трябва да почне. Той ще каже, точно така, ще влеза. Само че, нали, помниш, говорихме за това, за това, за това и край. Марешки ти става началник. Значи, много по-лошо е Нинова да ти е противник, колкото Марешки ти е началник. Честна дума. Това не осъзнаха те. И затова толкова бързо и скоропостижно приключи, защото Бойко Борисов осъзна просто двете последици от това. Първо, той по време на жътва те му взимат сърпа и го гонят от полето, т.е. той сега трябва да жене авторитет. Той е послал, той е доброто дете, както говорихме за разлика от Полша и Унгария. Той какво ли не, и той високо поставен гост във вторник, влиза в парламента. Така, и изведнъж те му взимат сърпа, взимат му чували, така ти не, нищо. И второ му правят началник Марешки. Това, какво да ви кажа, това по-голямо нещастие на този човек не може да се случи. Добре, как тогава да коментираме думите на Валери Симеонов, че Бойко Борисов се държи като самовластен властелин? Ами просто не се е обадил да ги им каже какво смята да прави, както той не своите не казва. Да. Не знам дали помните. Това добре ли е? Ами това му е стила. Никой няма да се промени. А че Валери тогава трябва да е свикнал с това нещо. Не, той това е жълт картон. Просто Симеонов в момента го показва жълт картон. Казва, още един път и си ходим. И ще проявя сам. Който Борисов нито иска да го постигне. Но спомнете си. Как той ГЕРБ... даже каза дали иска едно лично управление или коалиция. Истината е, че по повечето въпроси се съветва и дискутира. Но има едни централни въпроси, които никога не се съветва и не дискутира. Ще ви дам пример. Ако помните, не помня само при първото му падане от власт или при второто, ГЕРБ научиха 11.5 преди гласуването, което беше предназначено в 11.7, какво той е решил. И то не просто е решил. Подава оставка и си отива. Значи, това е, аз съм си мислил къде му идва това свойство. И мен е питал спорта е. Той е каратист. Да. Нали? Той не е бриджор, примерно, не е футболист, не е... Така е. Там в най-важните неща ти сам дебнеш момента и страшно бързо удреш. Направи това. Пак, поредното карате удар. Сега, разбира се, неговите партньори казват, какво стана бе, нали, заедно тук си решаваме тия работа, той сега си уръчи, им се извинява и така. Добре, БСП спечели битката, но кой излиза по-силен от този скандал? Във всеки случай Борисов избягва голяма опасност, а че БСП натрупа точки, няма съмнение. Да. Една абсолютно умряла БСП, каквато беше. Помните ли, чудиха се кога ще закрият? Да. 500 хиляди гласа, вървеше към 400 хиляди, издаваше някакви неопределени звуци. Направо си беше умряла разцеплението, АБВ и така нататък. И така нататък. И сега вижте за последните две години. Две години и половина. Да. Тя взе властта през май или юни миналата година. Да. И сега сме ноември, значи година и половина. Тя първо съживи БСП, направи от 500 000 1 милион, второ победи на президентските и сега свали това. Да. Това са много големи по успехи. Сега друг въпрос е... Даже господин Гергов беше така доста благ след пленума в събота. Там е друга история, която... Просто го споменавам. Тя си естествената вътрешна партия. БСП е демократична партия, много вътрешна демократична партия, понеже има много силни местни организации. Да. Това не е в логиката на някакви идеи или мисли, или оценки. Това е в логиката на оцеляването. БСП не оцеля централно, тя оцеля местно. Когато не може да си плащат тока, бяха ни празни зали и може да ги изгонят даже от къщата, защото найма не си плащаха. Все да са ги пожали, си му остави вестника, който беше затънал. При тази ситуация не центъра спечели битките, а малките, местните. 200 общини. И там си дадоха битките, там си намериха спонсорите, там си намериха електората и по тази причина те са фундирано демократични. Да? Когато тя казва, аз си залагам името да ме свалите, ако не ме приемате, това си реална битка. Защото, какво да ви кажа, партия може да я свали. Друг въпрос е, сигурен съм, че при тези успехи в главата ми да я свали, напротив. Сега, друг въпрос е също, че тя малко прекалява с агресията. Това изтруваше изборите, между другото. Да, там прекали май. Да, битка джи е и заправя, че в един момент все пак трябва да се държи малко като майка на нацията, а не само като една много борба на кака. Добре,
Може ли да се приеме, че оставката на Главчев е като едно бягство? Не, не, безисходица. Безисходица, безисходица. Да. Всички много критикуват избора на Борисов на негово място, на госпожа Каратанчева, която била също агресивна и знам си каква. Не мога да преценя, въобще нямам достатъчно впечатление. Лошо впечатление прави това, че не знае къде, че пише в столицата. Вие знаете какво е казала по този повод Тетяна Дончева тия дни в едно интервю? Не, след избирането на Караянчева, госпожа Цецка Цачева ще ни се види като Айнщайн. Госпожа Дончева е родена с парализиран показалец. Да. Тя, освен да сочи, друго не съм виждал да прави в случая. Даже стана въпрос, за това ви го цитирам. Може би е права не от гледна точка на обидата, която тук нанася, а от гледна точка на това, че това е много трудна длъжност. Да. Сега, само да ви напомня. Да. До сега само един път сме имали виртуоз на това място и той не беше председател, заместник председател на Народното събрание, Гиньо Ганев. Човек, който се ползваше от авторитети в двете половини и прочее. Но освен него не мога да си спомня някой да си кажеш, ей, виртуоз е на парламентаризма. Да. Така че това е много трудно. Трудно. Добър диригент, имаше хармония в... Но само, да, само при него, по-нататък да, не си спомня. Добър ден. Добър ден. Слушам ви. Значи, сега като гледам предаването Делници и си мисля дали пък не сте решили да станете говорител на Българската комунистическа партия. Продолжава партия. Партията, която вкарва в затвора посетителите на българските евреи. Партията, която уби Лиляна Паница. Партията, която взриви църквата Света Неделя и този... Добре, сега, благодаря ви. Това сте го казвали много пъти в нашата телевизия. Благодаря ви. Но ето, ние говорим за нещо... има нещо, някакво напрежение в обществото, което не се е изразходило. Защото призиваме квазибиполярен модел. Това беше класическо доказателство. Да. Значи, между ГЕРБ и БСП не може да има полярност, защото ГЕРБ не е дясна партия, а центристка партия. Тя е наследник на Симеон, на НДСВ. ГЕРБ е НДСВ, който е превзел СДС. Да. Това е му биографията, но не е СДС, който е превзел център. В този смисъл, биполярността на модела, който виждаме, ето тези изказвания, вие сте комунисти, вие сте фашисти, това е класиката на прехода, е малко фалшива. Е малко фалшива. Значи, те хора, разбира се, си имат и оценки, с тях ще си отидат. Но няма такова някакво масово настроение да се делим на комунисти и антикомунисти. Не е там. Да. И те малко фалшиво го играят. Не е изгодно за България, това не е хубаво. Да. Това е един минал етап. Да, впрочем, посред младеща такова нещо няма. Да. Добър ден. Добър ден. Слушам ви. Имам въпрос към господин Райчев. Малко по-силно, колеги. Ало. Да, говорете. Днеска се обади един говорител, един зрител, който каза нещо, което и на мен ми направи впечатление, че докато вървяха тия спорове за председателя, между председателя и Нинова, между БСП и ГЕРБ, докато БСП демонстративно и според мен основателно излезе от парламента, мисля, че точно тогава, не знам дали не греша, но мисля, че точно тогава се прие този за втори път, нали, закона за концесиите. Греша ли? Не знам. Мога да ви подведа, просто не съм го мислял. Закона за концесиите е прият вече на второ четене. Да, но дали е свързано по някакъв начин с този процес, не знам. Не, едва ли. Те го приеха малко преди да се предния ден беше прият закона за концесиите. Но това създава ли някакви условия, защото непрекъснато се говори за избори в нашата страна? Някакви предпоставки за пресрочни избори, ако създава, кое е нормалното време? Първо... Защото имам предвид и Валери Симеонов и всичко това, което стана. Изборите са въпрос... Значи, айде да се върнем предишния път. Значи, да. Коалицията БСП-ДПС с начало с Орешарски управляваше в много тежка ситуация. Тя управляваше под уличен натиск, имаше тълпи, помните, бояха дните, 200 или колко си дена, после 200 и... ДПС направиха една пресконференция и ги свалиха. Така, не падна от външния натиск. Да. Падна от вътрешния. Естествено, то не е пресконференцията. Просто казват, оттегляме доверие, да, то свърши. Тук ще е същото. Значи, няма никакъв вариант, при който БСП сваля ГЕРБ. БСП, разбира се, втежнява ситуацията, но ГЕРБ може да бъде махнат от власт от неговия коалиционен партньор.
Да. Не ми се вярва. Не ми се вярва. Значи, от друга страна, патриотите си патриоти, особено порода хора се, не ми се вярва, защото ще ви кажа защо. Защото те никога няма да получат повече власт, колкото имат в момента. При евентуални пресрочни избори. При всички обстоятелства, те са просто монополисти в момента. Няма, да. Няма избор. С Марешки ли да се фали? С ДПС не може. Аз мисля, че и Марешки няма реални шансове за развитие. Не говоря в този да. Парламент, нали? Да. Господин Марешки, сега доколкото чете, той е натрупал много противници, които имат и съдебни аспекти там и така да. Нататък. Но впрочем, една партия като господин Марешки винаги се появява. Значи, сме виждали Яни Янев, после Николай Бареков. Това винаги ще има български. Така българи, които посочат нова партия. И тя ще влиза. Но обикновено размерите не са такива, че влияе съществено. Добре, господин Райчев. Тази ревизия на приватизацията, която много хора смятат, че трябва да се превърне в ревизия на прехода, е ли възможно да се реализира? Значи, много е хубаво да би било да мога да ви отговоря да. Аз не съм юрист, по никакъв начин не мога да се изкажа окончателно, но не видях нито един човек, който разбира от предмета, който да каже може. Всички изтъкват непреодолими трудности, някои, които са съвсем непреодолими. Значи, не може да правим закони за задна дата. Значи, ако искаме да имаме демокрация, разбира се. Иначе може да си направим просто махне демокрация, да сложим една три членка. Не, да, разбира се, тогава ще има ревизия на каквото си искате, да. Но няма да продължи демокрацията. Тоест, знаете ли какво ще стане? Ще стане безсмислено. Значи, демокрация е много голямо завоевание. Трудно. Много високо платено. И много цената, години платим, трябва да минат. Цената, която до сега сме платили, ще стане напълно безсмислена. Ще фърлим в ръката един много голям капитал. Да, нямам се да не се случи. Но иначе приватизацията е много несправедливо нещо. Крайно. До голяма несправедливост е довела. Да. Но дали това може да се коригира по някакъв начин, вече е късно. Всъщност, тъй като аз не съм имало е приватизационни процес. Договори, срокове, никой не е следил как се изпълняват. Това не е голямата беля. Да, и тогава сега къде ще правим проверка. Главно са цените. Главно са цените. За един долар ти дават нещо, което струва, какво да ви кажа. И така нататък. Кремиковци, да го споменем, да. Кремиковци е пак спасител на някаква операция. Да, аз не съм даже толкова упрекваш за Кремиковци. Да, тези дни имаше една... Десетки. Има нещо друго, което много дразни хората, че една статистика излезе тези дни, че в България имало около 200 семейства, които държат 80-90% някъде от всичко в България. Не знам как са го сметнали. Едва ли е толкова малко, да. Но от типа е. Значи къде са 200-2000 са. Да. Но не е там въпросът. Има страни и по 1000 и по един човек ги държи тия. Българите не това и искаха. Не това поръчваха, не за това излизаха на площадите, не за това гласуваха. Но получиха този резултат. Това е. Значи аз като човек, който не е участвал съзнателно, между другото, точно по тази причина в приватизацията толкова, мога да ви кажа, че всъщност кръгът, в който аз функционирах, през цялото време се далече на това. Още един зима. И взеха всичко. Много бързо стана обаче за някои хора. Много нечестно стана. Да. Много нечестно стана. Това стана на три вълни. Мога да ви кажа кои са. Тая книга ги описваме. Първата вълна беше входно искането икономика. Когато директорите останаха без държавен контрол. Махнаме държавна сигурност, без да помислим какво ще стане на едно място. Нищо не стана. Те започнаха да крадат на входа и на изхода. Да купуват скъпо за комисионни и да продават евтино пак за комисионни. Разориха предприятията. На втория етап направиха това червената приватизация с боновете. Тя може би не беше толкова лош замисъл, но тъй като стане хиперинфлация, превърна фактически огромна държавна собственост в частна срещу нищо, срещу хартийки. И на третия етап настъпи вече радикалното. Иван Костов просто тогава работничко-менеджерска, така наречен, той просто политически назначи ремедета навсякъде и за всичко останало. И българите се лечиха от нещо като 80% от своята собственост. Това не се случи само в енергетиката, още на две места. Няма и да се върне, така че колкото и да говорим, аз мисля, че няма да се решат нещата, не защото върне. Ние си имаме едно любимо изречение. От нас нищо не зависи. Ние българите. Не, в даден случай малко след дъг ще качулка. Вие разглеждате този проблем в книгата, затова ви благодаря. Феномена от нас нищо не зависи. Да, за съжаление, в дадени случай обаче това не зависи от нас, защото не можеш да... Знаете ли, това е опит да караш бащата да служени за някоя друга майка. Да. Това е този вид. Ти си следствието от този брак и някак си не мога да го промениш назад. Не става. Ти защо тата не ми избра друга майка? Някакси... Да, може да се върне да избере другата майка, но твоята майка ще е тая.
Утре парламента ще бъде пълен, ще има така реч на високопоставена европейска фигура. Да видим какво ще ни каже нищо. Той. Веднага ще ви кажа. Нищо, така да живее демокрацията. Браво, много добре седите. Това е край, разказа ви речта. Не си губете времето да го слушате. Много ще се учи да го каже нещо. Брюксел много отдавна не говори нищо. А защо според вас? Защото това не са хора, които се селектират от волята на народа, а от договорности на правителство. Ако същите чиновници, ако ние ги избирахме, да. Например, ако избирахме президент на Европа, нещо като Германия и Франция, категорично не искат да допусна. Изборен президент, който ще има повече. Те искат да ръководят целия Европейски съюз. Ами те това правят. Това е едно да. София и Пловдив, кметове да са разбрали, че президента на България няма да има никакво значение, София и Пловдив да. Решат. Това се случва на Европа. Значи, и така и заминават. Забележете, когато стана там кризата с Украина и с Путин, там не отиде шефа на Европа, там отидаха Меркел и Оланд. Тоест, двата кмета, така да се каже. Тъй като не допускат такава силна фигура, но само си представете, ако имаш избори, те никога няма ще говорят неутрално. Щеш да излезе Ципрас и да каже, тук комунизъм и така. Щеш да излезе, самата Меркел да поиска десните гласове, щеш да излезе някой да поиска левите гласове. Това ще е реален избор и който спечели, от него ще да чакат действия. Сега какво? Те са договорени. Следователно, те само гледат, нищо не става. Това е главният критерий. Те сложени там, нищо не става. И сега ще видите, колкото пъти дойдат, ще кажат, браво, всичко е наред, нищо не става. Какво имате предвид, когато говорите за трите важни безплатни, в кавички, събития в историята, в новата българска история? Ами, ако направим птичи, ако се отдръпнем на птичи поглед и да видим какво е станало с нас за последните 150 години, ищи само три неща. Направили сме държава, направили сме град, урбанизация и сме направили демокрация. И друго не сме направили. Не е малко за 100 години. Само, че другите народи са платили за тези неща с огромна кръв, например, за да направят държава. Ирландия, да, 100 години са ляла кръв там, докато направят Ирландия. Ние идват чужда войска, слагат 200 000 трупа, ставаме държава. Също с града. Града е страшно скъпо нещо. Това са да милиони изпочупени съдби, докато остане град. Нашето е поради спецификата, че комунистическата партия го прави след 44-та година, практически безплатен. Демокрацията също ни е подарена. Хората за демокрацията много нещо са ляли, като кръв. Резултатът е следния. Безплатната държава се извиди в това, че е полудържава. Безплатният град, че е полуград, а безплатна демокрация, това, че е полудемокрация. В какъв смисъл? Ще ви обясня, за демокрация най-лесно се разбира. Съпротивата е селекция, която се води, примерно, както в Полша. Те десетилетия се биха с комунизма. И лежаха по затвори, и така, и така, и така. И накрая, пак по затворите, но там седяха бъдещите лидери, ама не измислени от пръста, не срещните случайно на площада, не посочени от медиите. Там седяха хората, които бяха лежали по 10 години. Валенса, Михник, цялата тази серия хора. Ето, у нас не се състоя. Селекция нямаше. При нас настъпи масово самозванство. При нас мина с един едномилионен митинг и оттам... Ама не, безопасен, чакайте. Да, безопасен. Безопасен, няма, че да не е селекция. Там отива, който просто най-хитър и най-умен, да, или там най-ентусиазиран. Ти трябва да идеш на ония митинг, където стрелят, където те арестуват, където те снимат. Където вървят танкове. И където после тази репресия ще се превърне в селекционен акт. И тук затова за се чуем кой да бъде, кой да бъде. И посочим един, който беше написал една книга, ама така имаше неприятности за нея. Жалю Желев, да. А там си беше, кой ще управлява Полша? Ми го седи в затвора от 10 години, Валенса, нямам кой мислиш. Добре, къде отиде тази енергия на митингите? Ами отиде в една огромна политическа промяна, като се настъпи. И просто хората се разочароваха. Тук това е друг въпрос. Значи, да. Хората не бяха тръгнали да събарят социализма. Хората бяха тръгнали да усъвършенстват социализма и то отляво да го правят по-справедлив. Да. Ние не се карахме на Тодор Живков, че малко капитализираме в страната. Ние се карахме, че има Мерцедес. Да. Я слез на Лада. Престани си праща детето в чужбина. Тоест това са лева критика. И ние получихме поразително нещо. Лява критика, която изля в десен резултат. И как няма да повръща. Той е тръгнал да прави нещата по-равни, а получавате такова неравенство. Защото помислете, кое е максималното неравенство при соц? Максимално. Апартамент, вила, кола. Край, то свърши списък. Нямаш право, всичко, после да ще лежиш в затворе. Е, пребройте ги това 100 000 лева, но нямаш и 100. Бяха 60-70 000 лева. Да, да. Повече просто не може изхарчиш. Е, сега помислете колко е максималната разлика. 10 милиона или 100 милиона или милиард за евро. Добре, в вашата книга с господин Андреев, вие търсите отговори на въпроса, защо парите са само за бедните? Това вече не е България. Да. Това вече е света. Значи, това са фалшиви пари, това не са пари.
Това са играчки. Да. Това са играчки. Това ми хареса като реалната тема. Власт, да. Реалната власт е в достъпи. Реалната власт е в достъпи. А вие ставате богат или не ставате богат, не от това зависи от колко пари имате, само колко заеми имате. Да. Вие сте, ако вие имате 10 милиона заема, аз е там 1 милион, вие сте 10 пъти по-богат от мене. Такъв свят живеем. Това е много трудно за разбиране, хората не го разбират. А парите, нали ви казвам, с въртолети. Все едно. Просто е все едно. Не парите са важни. Тук, според Иван Куликов, зависи къде ще четат нашите зрители тази книга. Дали в самолет или на земята? Да, в самолет. Защото, да, ако е в самолет, значи се съгласяват с вас, ако е на земята, с Александър Андреев. И това е шега. Не, разбира се, Иван, да. Иван е автор на картинката, между другото. Тази картинка? Да. Не, не, цялата. Да. Това е негова картина и много хубава. Аз мога да така. Човек и океана. Време и всичко. Андрей Райчев и Александър Андреев. Прочетете този труд, смея да кажа, защото това не е така четиво за забава, това е четиво за размисъл. Но все пак не е научно нещо. Това да, е, разбира се. Написано за човека, не е написано за катедрата. За да разберем какво ни се е случвало и какво може би ще ни се случи след години. Да, надявам се. Благодаря ви, господин Райчев, за гостуването. Благодаря ви. Oh.